Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Готика 47 и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, разбира се, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица с него и ако искате да имате късмет при бокс опенингите, щупете тежко лайк бутона, като предният път нямам идея колко сме стигнали, но нека този път минем 20 000 лайка и освен това, ако не сте се абонирали за канала ми, може да го направите, като си включите и камбанката, разбира се, за да получавате известия, когато качвам видеа. Така, както виждате, имам 20 кутийки и все още не съм си взел Brawl Pass-ът. Тъй като тук имам 10 джема, тук има 20 джема, които ще взема и малко по-насам има още 10, които ще са ми напълно достатъчни да си взема Brawl Pass-ът без да давам пари. Така че за следващият епизод ще съм ги събрал, а днес ще отворим 21 или 2 кутийки, не знам колко ще бъдат. Така, готио, ти готов ли си? Освен това ще вземем нов броулер. Нека направо го направя обаче. От това, че стигнах 8000 купи. Емс! Опала! Айде! Добре дошла. Тук имаме една кутия и още една, която е за 8500 купи, които след игрите ще съм ги стигнал. Така че нека видим с кой герой имаме мисии и да се захващаме за работа. Така, Дейлита, Сейл Примо и Пени. Предпочитам с Пени, тъй като картата е далекобойна. И така, давай да започваме. Да-да-да-да. Така... Аз съм много зле с този герой, само да ти кажа. Той е много силен, защото има 4 атаки. Давай. Така, искам да ги размажем днес, да ги направим на сол. Охо! Чакайте! Средата. Чиричката. Чиричката ме е страх, няма супер много боли. Бац! Дай! Браво! Ето отдолу! Дебеле, отдолу! Ей, не го оцелих аз! Кой е там? Газ! Убих го! Браво! Стигнахме го! Браво! Чакай! Дай на майка Роса! Ще ги пръснем! Чакай, върни се! Върни се, защото те са двата. Останали сме само ние и ти. Да, знам. Защо? Може ми да го убия? Ей, тък му го целех! Пази се, буре! Не ни оцели. Пускам. Няма къде да отидеш, брат. Спря ми спида! Ужас! Оставих. Боц! Ай! Чакай! Искам да оставиш! Това! Бурето, стой! Не ги стрели! Нека се скъси! Искам да се покажат. Добре, остави ги! Ела насам! Просто скри се в храста и чакай! А тука няма ли... Да, остави го! Искам да го убия това, бе! Ама той няма да го убие, май, ако не се покаже от храста! Виж! Бум! Виж! Чакай! Хайде! Давай! Къде отиде? Нека дойдат! Човек! Това Мортиса, това ще ми го ланшотне. Гледай! Ей, не го оцели! Вей, бомба! Айде, бе, стрелни, бе! Айде, де! Нали знаеш, че ние това Мортиса може да си го фармим? Стой, ела насам! Уредито ти не кара до там. Да, знам. За жалост. Чакай, ще опитам да си го заредя наново. Ти ще го убиеш! Стой! Слагам го ей тука! Тай! 3900! Брат, как му каца на главата! Ох, давай, както е тръгнало, май не ще си играем с тях. Ще ги направим диви и щастливи. Кутийка горе, давай! Само трябва да се разбираме с моя ултимейт, кога ръшкаме. Защото сме много опасни. Много демичи. Абе... Боц! Уби го! Браво! Вземи го! Примо! И него ли го уби? Въй! Да! Роса! Мали! Пръснах го! Па! Чакай! Още можем! Накажи го! Буст! Добре, нямаше смисъл. Да, аз не искам да го хабя. То почти го пръснах. Стой! Слагам си уръдието. Е, не бе, що не беше в храста, бе? Има още два отбора. Ей, дай, тука долу са. Па! Не стигна. Ай, аз се дърпам. Ай, тука не... Къде са обаче другите? Чай да намерим. Димавай.
Е, не мога да го оцеля. Мале човек! Ето го, ето го, ето го, би! Ау! Убива го! Ау, го на 52! Да, видях! Той хвърли ута! Оби го! Човек, колко убийства днес с това оръдие! Пени, бяга надолу! Давай, давай, давай! Браво, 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 браво! Шоудаун! Стой сега, стой, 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 стой! Слагам уръдието! Слагам уръдието! Ела! Искам уръдието ми да ги убива! Па! Той е смел! Па! Хайде! Ей, не го оцели! Давай! Остави го, остави го, готвя не, върни се! Па! Аз го коня надолу! Па! Ай, спри ме! Па! Той трябва да спре! Па! Иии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 ii Уби го, уби го, уби го, уби го, уби го! Вземи това! Стой! Мах се от уредето, човек, аз го пазя! Стой! Бягай! Не, ще го уби! Няма на къде да ходи, няма на къде да ходи! Ще дай да го уби! Не мога оцена! Айде, умри! Стой, върти се, върти се! Човек, не мога повярвам. О, майко! Толкова дебнен е. Колко ще трябва? Още една победа, отварям кутийките и още една две игри. Трета! Ай, в средата няма нищо, човек! Давай тази. Взимай я. Аз ти имам за другата. А, има хора под нас. Той е много опасен. Ела, помогни насам. О, какво прави? Да. Чай. Бегай, бегай, това е то, мале, гео, мале. Супер много демидж прави. А, гео ли аз не мога познавам, защото е със скин. Оле-ле, тука сега ще е трудно обаче. Не, това няма... Няма ли гео да му влезне отдолу? Чакай да избутаме другите да се сбият с тях. Ей, има такъв с пет човек. Убиха го, убиха го. Ти се убиха и двамата. Вземи, вземи. Като някакъв лисиот. И само веднъж го оцелих. Давай, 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 давай. Не, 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 много криво влеза. Е, това е брат. Искам да ползвам аутоем. Ама съм крипта, ще бе. Убих го, убих го, убих го. Ама брат ти се наяде. Брат ми е горе, жив, да. Има и Рико тук горе, внимай. Па, па, о, пръснах го. Чай да му взем това. Добре, четири отбора сме, човек. Па, давай, уръдие. Размажи ги. Някъде там. Нещо стана долу. Аз не ги виждам. Ооо! Да, избягам, тебе. Рико! Пропусна си ута, браво, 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 браво. Къде е другия? Ето тук вътре. Стой, стой, остави го, остави го! Остави го! Остави го! Уръдие! Пуска огън! Чай, what? Бъде колко боли. Уръдие, давай! Не, ще го убием, ще го убием. Той е здрав. Айде, де! Не, готвя, внимавай, назад! Назад, пази с от огъня му! Аз ще го оцеля! Па! Айде, уръде! Па! Айде, уръде! Пак! Притиснате, притиснате! Не, ти също бъдат уръдето! Няма! Бум! Бум! Още веднъж! Айде, яс! Удри! Мале, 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 мале. Така, направихме три поредни победи и след тях, разбира се, няма как просто да не отворя кутийките. Вдигнахме 8496, още 4 купички. И какво ще имам? Още 4 купички Big Box. Окей, това ще е последния бокс, реално, който ще отворя. Така, готио, 20 кутийки, стискай ми палци. Започваме с... Нормална кутийка, нищо, голяма кутийка, така само точки. Мега бокс! Ой, да! Чакай, има ли нещо специално? Не, няма. Добре, нищо от мега бокса, за жалост. Голяма кутия, отново нищо, направо ми става лошо. Аз правя ги, човек, да се. Гаджет за Роса! Ето, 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 какво ти казах, поработи веднага. Така, имаме след това голяма. Нищо, 10 джема. Любимото ми. Така. О! Още един гаджет за Поко!
Този гаджет хилва Поко и около него с 500 в секунда за 5 секунди. Човек! Това съм го виждал. Това е много счупено според мен. Яко е, да. Така, от тази кутия няма нищо. Още един гаджет за Колт. Това е дезинфекцанта. Той моментално презарежда две амуниции. Това е добре. Това е супер здраво. Това да, е направо може да ги разпуцам. Така, от тук няма нищо. Мегабокс! Чакаме геройче. Чакаме геройче. Няма нищо. Няма що. Ужас. Заболяваме сърцето след тая кутия, човек. 20 джема. Голяма кутия. Герой! Имаме Франк! Майко! Много, от много време го чакам наистина. Не мога да повярвам, хора. Най-накрая имаме и Франк. И 200 токен давора от следващата кутия. Голяма кутия. Еми, точки за кой да са. За Нита не ми трябват. За Франк? Да, ай ще ги сложим за Франк тия точки. Чакай, той къде е? Ето го, така. 50 точки за Франк и последна голяма кутия от тези тук. И от нея нямаме нищо. Така, сега и от кутията за купичките. Бум! Нищо! Не мога да кажа, че не съм доволен, тъй като видяхте колко гаджета ми се паднаха. 3 плюс герой, Франк. Така. Като! За жалост няма да играем днес с него, тъй като картата не го препоръчва. Ще взема другия герой, с който трябва да играя. Ел Примо, не. Всъщност, хубаво съм тръгнал днес с Пени. Дайте да ги доразмажем с Пени. Айде, мале, в средата има много. Да. Човек, ние сме на много добро място. Давай. Насам. Не. Трябва от мен има една. Ма не трябваше, в средата има повече. Ма аз съм бърз. Ай, сами откраднаха. Това е лошо. Сами откраднаха кутията. Чакай, бягай. Ти си бърз, ама. Всъщност. Тия как взеха трива, откъде? Ами, тук горе имаше две, пък той дай на майка ги гърми. Бързо. Ето тук може да ги пресуваме. Браво! Мале. Кво ти казах? Няма страх. Кутия има горе. Добре, тука ни върза. Много тежко ни върза. Ето, виж го бавния. Чакай, три отбора са. Готи, стой да си зареда уредито. Уредито ще ги бие. Твърде слаби са. Ау. Той иска да пуска ето уреди. Нека си пусне. Айде бе, не мога да оцеля. Пусна го. Ела да избутаме тия горните. Оцелен? О, бомбата! Убили го. А, не го оцелих. Убил го. Браво. Пак не оцелих. Ела бе. Добре. Урадие! Стой! Готио назад! Назад! Остави го. Бум. Сега ще го оплаша, гледай какво става. Това ще ми гръмна урадието. Твар! Убий го! Буга! Той беше жертван. Удри урадие! Човек, имам чуш, че играме карибски пирати. Аз съм... Чакай, назад. Остави уръдието. Искам се заредя ултимейта. Да не го убия. Ей, Томи! Майко, убиец! Убиец на уръдие на 250! Отмъсти! Не! А така също умре от робот, Чай заради за ново. Ето, бум! Оцели го веднъж! Аз го убих май! Е, той е умрял от това! Остана с Поко той човек! Умря! От зоната! Най-яките победи някога човек! Оооо, в средата! Дай! Бързо! Включи турбомода! Нямам! Трябва да убивам! Въй то сколко боли. Давай, аз почти ги взех. Браво. Ама не мога. Там горе, виж го вътре в храста. Добре. Ела в средата, готио. Там ли е купона? Да. Оп. Може ли ги вземеш? Въй. Добре, аз го взех него. Пусть как боли. Всичко е точно. С 8 сме. Назад, не, внимавай, дебел! Умира дебеля. Умрял друг дебел. Внимай, горе има.
Горе има... Този обаче е с много... Пресоват го, пресоват го, пресоват го, пресоват го. Разделени сме, да знаеш? Да, знам, стой, идвам, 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 идвам. Димай, нагоре, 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 нагоре. Той ще ми фърля бидона, ма. Нека фърли. Мали! Я се забрег в него. Аз се тръгвам, чао. Нямам още уръдие. О, това колко добре го изиграх! Колко добре го изиграх само! Майко! Аз умирам! Аз умирам! Бягай, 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 ладно съм, атка, атка. Няма проблем, всичко е точно, не умираме, сам трябва да се етка малко, оп и то. Въй, това нали как не мога цели. А, тая замръзна. Остави, остави я да я взриви! Остави я да го накажа, уръдието! Бум! Айде бе! Айде бе! Айде бе! Не го оцелва. Избяга! Па! Е, за малко! Добре, направо днес ги наказахме, размазахме и всичко най-лошо им направихме. Easy game. Така, време е да отворим и последната кутийка за 8517. Така, опаля, айде, ще имаме ли нещо? Едва ли, о, имаме нещо! Гаджет! За El Primo! El Primo хваща най-близкият си опонент и го флипва като палачинка! Човек, това изглежда яко. Маре. Аз съм виждал някои от игрите да го хващат то с джемоите и го хвърнат назад към нас. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още с Gotio, не забравяйте да пръснете лайк бутона, като нека се опитаме да минем 20 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, може да се абонирате, да напишете отдолу някакъв коментар, какъвто пожелаете. И разбира се, линк към канала на Gotio може да откриете долу в описанието или просто да цъкнете името му в заглавието. Благодаря ви, че бяхте с нас и бай-бай!